добре дошли на кафе. Днес много хубав ден, даре много актьорски ден отново. Знаеш колко винаги харесвам такива гости. Днес Петър Калчев, твой колега, Александър Санон на снимачната площадка. А днес стартира и нова рубрика на Теню Гогов. Изключителен разказвач е Теню. С удоволствие слушахме миналата година историите му. Този път ще бъдат, Никола, и за теб въжи това, истории в чини ще разказва Теню. Такива от Данея, така да таверна чиниите. Какви? Не. Не от таверна, малко по-късно, но ще се налага на нашите шефове да приготвят някои неща, за които Теню ще говори. Не, добре, ние ще дегустираме сега. Трудно ще бъде, но трудно ще дегустираме. Трудно е, да. И аз, да, така е, Юлка. За нас по-тежката задача. Да. Очевидно ни очаква много интересен ден и аз предлагам, колеги, да започнем, за да ни стигне времето за всичко. И няма как да не започнем с събитието, което предизвиква интерес и любопитство в цял свят. Погребението на кралицата, на Елизабет II, което се състоя вчера. В предаването ние ще обърнем внимание на някои детайли, някои знакови моменти от траурната церемония вчера. Но аз предлагам да започнем с една малко по-различна гледна точка към смъртта на кралица Елизабет. Неочаквано, вероятно, за вас, но тя вече доведе до дефицити в Обединеното кралство и на какви стоки сега ще разберете. Изчезнаха съставките от любимите за любимите коктейли на кралицата. Знаете, че тя беше човек, който имаше и чувство за хумор, обичаше да пива по една чаша разумно на обяд или на вечеря. Сега, каква съставка изчезнала? Любимия коктейл, който тя прави, е съчетание от тройно дестилиран на джин и също един аперитив на винена основа, който се казва Дебюне. Аперитивът идва от Франция, то е френско творение, така да се каже. Интересното при него е, че към виното се прибавят се билки и може да ви се стори малко странно, съвсем малко количество хинин. Да. Точно това Дебюне изчезнало. Рафтовете са показани навсякъде, че са празни. Що се отнася до джина, освен че е тройно дестилиран, както ви казах, към дестилираните плодове там се прибавя за аромат хвойна, кориандър и женско биле. По отношение на рецептата, просто е. Две части дебюне и една част джин. Аз съм сигурна, разбира се, че ще се намерят предприемчиви производители и вносители на алкохол. Скоро пак ще има дебюне, но съм сигурна, че и много неща, свързани с кралицата, ще бъдат съвсем скоро капитализирани. Не съм прочела, но съм убедена, че вероятно и сладкарниците предлагат любимите сладкиши, бисквити, любимият ти чай, в ресторантите може би ястие от нейното любимо, тя обичаше, кажете, това, което Никола ни спомена. Добре, ще се седа малко по-късно. Да кажете, е тука. Ами не знам, но Наско също направи най-любим сладкиш миналата седмица. Направи сладкиш. И втората се беше много добра. Да, но аз говоря за ястие от месо. Сигурно дивечовото. Дивечовото, точно така. Очевидно кралицата е слушала Веско Маринов, като казваш за хинина, защото, както трябва да го цитираме него, истинското вино е горчиво, за подсладено няма да те дам. Да, но и затова тя леко си е погорчавала винцето. Аз си спомням, че тази истерия по алкохола я имаше и по време на платиненият юбилей на кралицата, когато също беше изкупен, но не си ли мислите, че може да бъде супер пиар ход? Естествено. Ма те са извадили късмет, откъде знаете, че точно? Аз съм чел тя, дали е цитирала. Не е пиар ход, защото медиите на острова масово пускат снимки и има интервюта с продавачи в магазините. Тоест, реално дебюнето е изчезнало. Да, но може би не само... Хората са разбрали около целия този интерес, айде да го наречем покрай това нещо. Може би хората са разбрали какви са съставките. При това не са знали, сега просто решили да опитат. Но не само дефицит на на този аперитив, който Криси спомена, имаше вчера. Според мен имаше и дефицит на трезва мисъл, защото медиите рязко откачиха покрай това погребение. Излязоха много фалшиви новини, като започна с това, че принцеса Шарлот си била разплакала. После излязоха поредица от снимки, на които се видя, че момиченството нещо му е влязло в окото. Помните ли вчера Елица Бинева ни разказа, че двама са се влюбили на километричната опашка? Ми те се оказа, че всеки от тях си има гадже и дори тя го е поканила на нейната сватба другата година. Джо Байден се беше
14-ти ред по време на церемонията в Уестминстърското абатство и стана скандал, как може толкова назад, дори Доналд Тръмп каза, че това е неуважение към Америка, а то се оказа, че има някакъв дългогодишен протокол, според който лидерите на страните от Обединеното кралство трябва да са на първите редове и дори да си лидер на огромна държава като Америка, просто трябва да стоиш по-назад. Всеки нещо решил да напише, да измисли. Той може би Байден не си е прочел добре поканата. Знаете, и може да било първия ред. Предполагам, че сега още много дни ще се тълкува, даже дни не знам дали или месеци, ще се тълкува всяко нещо, всеки жест. Там бяха толкова много световни лидери, така че всичко ще се обсъжда. Ще се обсъжда на кралското семейство наистина всяко нещо, което не е забелязано още вчера веднага. Детайли, ще има много коментари според мен. Мене, знаеш ли какво, какво ме обаче ми стана малко така по-неприятно за Хари, който сега де-факто той от двамата братя, той е единственият, който участва в реални бойни действия. Знаете, да, той беше в Афганистан. Да. Те му дадоха възможност да сложи униформата, но доколкото разбрах, са махнали емблемата на Елизабет от нея. И това също е един вид, как да кажа, Ама Илка, това е по някакъв начин, тя униформата не е свързана само с това, че той е бил и наистина войник, истински на бойното ясно, поле. Че не е свързана, а е с друга символика, специално в кралското семейство. Да, знам, че ти е ясно, но предполагам, че по същия начин, като протокола, който е железен там, никой не го интересува, че Хари е бил на бойното поле, след като Те му дадоха, начин възможност, но без инициалите на кралицата на ръкава. Юли, така е, но те официално се отказаха от изпълняване на кралски задължения и това предполага да се махне тази емблема. Да, вчера имаше един друг любопитен момент, не знам дали ви направи впечатление, когато тръгнаха да сядат на редицата от пейки, първо трябваше да са Кейт Мидълтън и принц Уилям, но те дадоха възможност на Хари и на Меган да минат пред тях, те започнаха да го нищят. Това какво означава? Може би означава, че просто им казали, пичува, минете преди нас. Всяко просто нещо трябва да има някакво изчисление. Идва ми тумъч, как си Патрашко не казва. Точно, аз бях си имал впечатление, че дори експерти по езикът на тялото са забелязали как крал Чарлз вече е използвал специални техники за справяне с емоцията. Да. Въобще, нали, как е смуквал устни, за да така придобие решителност, навел глава. Всичко до милиметър се гледа. Не е, Жорка, със сигурност просто, айде минете пред мен, защото за кралското семейство един такъв дребен жест означава много. Сега със сигурност Уилям е великодушния, добрия, благородния, както кралицата светла и памет. Така излиза чиста покрай цялата история с принцеса Даяна, която минавайки край ковчега и тя, която никога не се покланя на никой, леко свежда глава. И това вече тя е реабилитирана пред всички. Това е смисъл с един истина изчислено, измислено, направено. Ама това примерно да седиш и да... Абе, я, мини ти първи. Сме в театъра, разбираш ли, ако протоколът е да минат те първи и това е редът, той се спазва желязно. Ако Уилям е направил това, го е направил с цел. Да, ма както в театъра, Дарко, вие имате мизансцен, който трябва да се изпълни точно. И ако бъде нарушен, режисьора ще ви дърпа ушите. И променяте послание. Не остана за дърпане, вече има нищо. По протокол в нашето панелско семейство аз трябва да обявя следващата новина. Така че не ме прекъсвайте, ако обичате. Добре, давай. С жълтичко, може ли днес вече? Вече днес може. Помирен ден. Но 2000 души присъстваха на церемонията в абатството, обаче един от гостите се промъкна без покана, незабелязано предвид размерите му. Това стана абсолютен хит, сигурно сте видели, че върху ковчега на Елизабет имаше цветя, откъснати от градините в Бъкингамския дворец и една картичка, написана лично от крал Чарлз III. И в горния десен ъгъл прави ли впечатление едно малко паяче, което се разхожда върху картичката и това паяче в момента съответно е най-известният паяк в света. Целият нормално интернет е луднал. Имаше много смешни коментари. Една жена беше написала, ако аз носех ковчега и видях този паяк, не ме интересува хвърлям ковчега и хукам да бягам
и да пищя. Друг потребител пък беше казал с чувство за хумор. Представяте ли си да сте това паяче, спите си в някоя роза в Бъкингамския дворец, събуждате се чисто голо пред очите на 4 милиарда души, защото толкова долу горе гледаха церемонията вчера. Аз пък смятам, че толкова дълго време седя ковчега на кралицата на показ пред хората, че наистина паяжи на фана. Да. И... сега се тълкува естествено всеки знак. Вие виждате всеки жест тълкуваме, тъй като пайка по принцип се смята за символ на щастието, нали, паяжината поема отрицателната енергия. Но аз искам само да добавя един детайл, освен паяка. Сега всички се питат какво е написал Чарлз в тази бележка, защото тази бележка беше поставена точно в Венеция върху ковчега. И се оказва, че това, което е написал той, е много кратко. В любяща, и аз си го записах, и в всеудайна памет. Това е написала. Любопитното е, че самият Венец е бил направа Венеца, е имало мирта, английски дъб и розмарин, каквито цветя е имало и в нейния сватбен букет. Вижте колко много символика във всяко нещо. Да, колкото знам, той самият Чарлз го е правил този букет. Може. Собственоръчно го е правил. Мисля, че той е подбрал и цветята. Цветята. Той има афинитет към градинарството. Явно сега ще стане дефицит и розмарина, и миртата също ще стане дефицит. Не вие ли става жал за Спайдърмен и всички тези поредици, които толкова години са на екрани? Само за една вечер този паяк стана. Ма защо? Ето, виж сега, Крис си казва, че това е знак за добро. Де сега с типичното ми чувство за хумор ще кажа, е сега ще и тръгне на пицата. О, бе! Ето, това е някакъв знак. Ако си знакъл знак от Господа, не богохулстваш. Е, сега вече ще и тръгна на кралицата. Да, да, това влязаха в разход от всичките тия работи. Сега да очакваме и на улиците да се появят много повече малки сладки кученца, като любимите кученца на кралица Елизабет. Знаете ги, тези прекрасни коргита, които и те, как да кажа, тъжаха по някакъв начин, вижте ги колко са сладки, за своята собственичка, господарка. Аз си спомням даже едно клипче имаше, в която кучето се приближава към нея. Тя поглежда надолу и каза: искаш бисквитка да ти дам, знам. Много сладки животни, а на острова пък има митология такава, че коргитата били кончетата, на които яздали елфите. Да. Много странна работа, да. Между другото, това са тези двете кученца, които и бяха... Нюк и Санди. Точно така, да. Подарени от Андрю, които ще бъдат гледани от него. И те специално, това е преди церемонията, ги извеждат. Точно, това е тук пред двореца Уиндзор. И те също наблюдават процеси. Абе, общо взето, всичко живо изпрати кралицата. Дори и Ема. Коя е Ема? Сега ще ви кажа. Каратън Лима Ема. Това е понито. Естествено. Понито се... Не, това е наистина понито. Също беше там. Последно Лима или Ема? Ема. То цялото му име е дълго. Дълго е, но ето я Ема, която чинно пасе тревата в Уиндзорския двор. Това предполагаме задния двор на кралицата. Където чинно е, така понито седи и я изпраща пътя на ковчега, който минава по улица Сейнт Джордж Чапъл. Иначе преведено на български Свети Георги. И ето, всичко живо наистина изпраща. И Гайдаре също имаше. Гайдаре, той имаше. Важно участие за Гайдар. Аз забелязах и също един необичайен почет към кралицата. Един импровизиран мемориал пред входа на Център за рециклиране. Направен от стари гуми. Много интересно изобразява кралицата. Облечена с, нали, корона си има всичко, гърлица и... Това, между другото, се появи в сайта, може пак на платинения юбилей, но сега, като почет към кралицата, е добавено това съобщение с уважение и послание да почива в мир. Клипчето се завъртя доста в интернет. Това си много интересен начин да почетеш. Инсталация, да. А пък, знаете ли Пол и Рени Хогарт какво са направили с българския пясък? Повтаряне, български пясък на бургаския плаж. Пак е свързано с кралицата. Ето, вижте. Какво са направили? Ето, виждате ли? Това си е направо нейното изображение. Да. Пак повтарям, всичко е толкова добре, защото пясъкът е български. Както знаете, нашите пясъци по-хубави няма. Малко в случая бургаски пясък. Малко с Лавров Венец, малко между Цезар и кралицата е... Любопитни бяха коментарите. Добре. Мисля, че това е същото, което е на монетата на единия паунд.
от другата страна е това изображение на кралицата. Да, стоп за кралицата, моля. Добре, стига толкова, защото наистина можем да си говорим до безкрай за нея. Ама имаме и много други неща. Така е, наистина, а пък сега